Две братовчетки, Марийка и Сийка, седнали на кафе и се оплакват от мъжете си. Марийка въздиша. Моя вече не ме забелязва, само телевизор гледа. Сийка веднага. И моя същия. Знаеш ли какво? Дай да направим нещо лудо. Марийка се ококорила. Какво? Сийка се навела и прошепнала. Ще им изневерим, да ги разтърсим малко. Марийка се замислила. Добре, ама с кого? Сийка. Спокойно, аз ще уредя всичко. На другия ден двете се нагласили. Грим, токчета, рокли, все едно отиват на конкурс. Срещнали се вечерта и Сийка казала. Планът е готов. Имаме среща с двама мъже в един хотел. Марийка почнала да се притеснява. Абе, сигурна ли си, че това е добра идея? Сийка. Спокойно бе, веднъж се живее. Отиват в хотела, качват се в стаята и чакат. Вратата се отваря, влизат двама мъже и двете замръзват. Марийка прошепва. Сийке, това не са ли? Сийка прибледнява. Нашите мъже! Настъпва пълна тишина. Мъжете ги гледат, те гледат мъжете. След 5 секунди мъжът на Марийка казва. Поне сме избрали едно и също място. А мъжа на Сийка добавя. И едни и същи жени. Марийка бързо се съвзема. Чакайте малко. Ние дойдохме първи. Сийка. Да, вие ни изневерявате. Мъжете се споглеждат, единия казва. Добре, хайде да се приберем и да се караме като нормални хора. Четиримата мълчаливо слизат от хотела. На излизане Марийка прошепва. Сийке, май плана не беше много успешен. Сийка въздъхва. Успешен беше. Поне разбрахме, че мислим еднакво с мъжете си. Марийка. Да, ама това май не е хубавото случая.